бърз апдейт за биткоин. Кратко видео ще направя, само най-важните неща, които се промениха на графиката. Първо, на седмична графика виждаме, че STC-то е на път да затвори седмицата. Разбира се, ако не се върне до неделя, този бар зеления не стане червен, има вероятност да затворим с STC сигнал на седмична за нагоре, което се случва от 200 седмичната, което е доста силно като сигнал. MACD хистограмата минава над нулата и MACD линиите ще се пресекат. Доста силни сигнали. Но за да тези неща, за да се потвърдят, трябва следващата седмица е хубаво да затвориме над най-високата част на тази. Тоест, след седмици и половина някъде ще знаем дали тия сигнали са в сила. И това ако се случи, за мен шансът да е минат от дъното става много голям. И обикновено това като се случи, може да видим някакво покачване и после така корекция, която дори може да достигне до предното дъно и тогава вече възобновяване на тренда. Но това вече ще го проследим. Какво ще се случи? Може и тази седмица да се върне и тук тия неща да пропаднат. Така, другото, което е на дневна, така вчера имахме силно затваряне. Дневен бар, така зелен, плътен. Както виждаме, има един нисходящ канал, който, нали, аз не им придавам голяма тежест, но все пак е канал надолу, който има вече 4 точки, 2 отгоре и 2 отдолу, и в момента виждаме, че вчерашният дневен бар затваря с повишен обем над своята плъзгаща средна. Ето го тук обема. Затваря все пак над канала, което така е силен знак, че евентуално може да видим продължение. И за мен това продължение е логично да стигне поне до 200-дневната или 50-седмичната, т.е. в диапазона от 83-500 до към 88 000 долара. На седмична графика също, ако активирам волюм профила, който съм го настроил да ми го смята от дъното, от предното дъно на предния bear market до сега. Това коментарях в минали видеа, че се намирахме дълго време, тук около 200 седмичната, на нива, където изтъргувам най-много обем за този период, а именно периода е последните 180 седмици или от ноември 22, което са 4 години, 3 години и половина. Така че за последните 3 години и половина, тук бяхме така дълго време, се мотахме 2 месеца, то все още сме тук, но виждаме, че ако цената продължи, евентуално ще гони следващото, второто по обем ниво, което горе-долу тук, имайки преди този индикатор, се пада около 92 000 долара и се пада и на 50 седмичната. Тоест, ако ги сложиме тия нива набързо, ето тук слагаме това ниво от волюм профила, което съвпада с 50 седмичната, и минеме на дневна и сложиме една жълта линия на 200 дневната, горе-долу получаваме една зона, до която е логично да видим отскок. Или това е между 85 и 92 000 долара. Да видим дали ще се случи. От друга страна сме си все още в рейнджа. Тук долу, който е между 64 и 75. В горната му част да видим дали цената ще успее да пробие, имайки преди тези сигнали, които коментирах, и да продължи в посока нагоре. Като стигне тук евентуално тия нива, ще коментираме има ли сила да продължи, или ще видим отблъскване надолу и тестване на дъната или нови дъна във времето. Това е приятен ден на всички!